И здравейте, приятели! Снимам 6 епизод на Робери Боб с Николе детета 2007 и Владака детета. Но той е в кола, в нашата стая и затова не се обажда. И сега ще видим само да не започне този пък. Забранено за хора. Аз поне пак съм човек, нали? Този път да не се отваря толкова. Опа. Нищо. Поне пак мога, мисля, да успея. Майко ме трябва да започна от начало. Просто не става, но нищо. Мисля, че от първи епизод не съм снимала на това, но не знам. Извинете, но гласа ми е прераснал. Нещо такова. Трябва да почакам, забранено за хора, както казах. Ето по-бързо са мръдни, защото чакат. Опа! Аз като съм костюм на заек. Да знам дали може. Но ще опитам. Впрочем на 11 ниво. Как не ме чува с този звук? Се става така. Така. Той как не ме вижда? Как не ме вижда? И мисля, че това ще бъде... Опа, не! Не трябваше да го правя. Опа, какво ще стане нищо? Ще използвам невидимо отваря. Ако имам пари, да. Дай ми. Не става път. За това не знам. И мисля, че този клип ще свърши сега. И лайквайте, коментирайте. И мисля, че това е края. Довиждане!